Отиваме и се бием. Добре, хора, първите не стана, защото беше лажно. Сега ще играем Skywars с апликатор. Чакай, че съм забутал. Ето. Пътя. Има дънче. О, има зомбита. Ай се бием срещу зомбита. Ще го пусна накрая и ще се бием срещу зомбита. Искаш ли? Чакай, вече. Абе, май се телек. Еби го. My friend. Skywars означава, че сме на острова и се биеме, нали знаеш? Не сега. Абе, Skywars се стане. Да, бе! Не ми се бие. Аре, ще се биеме срещу зомбита. Това типове. Ама яко да се биеме, не знам. Да, това е яко. Паржоли. Патато. Къде сме? Къде си? Дай да се убия. Какво? Ще не се качвам за Бога. Къде? Репликатор! Сега. Кое се казва? Аз скочих през прозорец. Не може да... Аре, бе, апликатор, гледай къде съм. Аз пък ти викам апликатор. Къде си, бе? Си точно отдолу на мен. Майта врек. Бум на кучетата! В лавата! Бум! Та хора, първа в декември. Ей сега играем, сега ще го посрещна и ще го пребия. Ей сега хора, ей сега. Как ги пускам? Нормално. Аз съм синя. Аз съм в синята база, че в червената. Нали знаеш, че това убиване се брои за точка за мене? Беги, бе. Абе, мога да. Защото се брои точка за мене. Тук отгоре има чист. Нищо няма в него. Кева. Абе, я да си бик мъже. Не, аз съм. Пиш. Момиченце. Смъртно. Ти ли ще ми кажеш, бе? Ти. Аре, копай стана, ако искаш. На друго дърво. Гледам така, че си отчаян там и ще седи.
Ня. Как ты хотел? Муся. Абе, елай се бик от мъжа. Абе, я падни просто. Там имаше честа няколко парзора, искаш ще ви да ги взема. Да ти ги дам, мале. Няма така тишко да постоянно да те. Тишко. Гейма къде съм, бе? Ти къде си слъгичил там, бе? Ама от тук няма излиза, бе. Айде, бе, оре. Ела ти, бе. О, Боже! Пак точка за мене, бате. И това ще е за клипа, както видяхте.